Здравейте, скъпи приятели! Днес отново имаме повод за тиха европредседателска радост. Навършват се 3 месеца, т.е. половината от срока, в който ние сме съпредседатели, европредседатели и ежедневно имаме повод за нови и нови радости във връзка с въпросното европредседателство. Днес, както казах, се навършват 3 месеца и Лилето Павлова направи дефиле по телевизиите, отчитайки се, влезе в новините, отчитайки се с успешни 3 месеца. Разбира се, така спомена, че те първа работата предстои, в което не сме се и съмнявали, но на мен ми направи впечатление 2 неща от тази новина. По-скоро не 2 неща, а 2 съставни части от нейния отчет. Първото, разбира се, това е, похвали се тя в БНТ, се похвали с 2 милиона импресии на сайта, на европредседателския сайт. Ура! Ура да живей! Лиле, друг път като говориш такива неща, питай. Или ако не искаш да питаш, вземи един калкулатор, раздели 2 милиона на 100 дни, 3 месеца са приблизително 100 дни и ще получиш около 22 000 импресии на ден. Бих казал, че това са смешно малко за отчитане импресии. Другото нещо, с което се похвали Лилето, беше лалетата. Да израснем заедно. Това било мотото, с което нидерландците, нашите приятели, холандците, ни подарили луковици, или как се казва там, посадили световно известен дизайнер, цветен дизайнер Парко. Не се обижда, не се подигравам. Отнасям се с максимално така симпатия към темата. Та, световно известен дизайнер посадил тези цветя и ние 3 месеца или там от ноември миналата година, малко повече, 5 месеца ги чакаме с нетърпение те да цъфнат и ето, лалетата цъфнали, да вързали чак. И сега всеки, който иска, може отиде пред НДК да се снима с цветния килим под формата на европредседателското лого на нашата мила родина, мъдро ръководена от трикратния премиер, генерал-лейтенант доктор Бойко Методиев Борисов. Друго нещо, с което се похвали Лилето днес, били 17 000 последователи на фен-страницата на председателството в Фейсбук. Феноменален, впечатляващ успех е това, скъпи приятели. Само аз, моята скромна личност, има около 9 000 последователи в Фейсбук, а Лилето се хвали с 17 000. Почти 2 пъти повече. Браво, Лиле! Много са забавни новините и, както казах, радостта, която му обзема, е тиха, но вече едва ме сдържам и затова понякога се смея, докато ви ги разказвам тези неща. Сега да разгледаме сериозната част на новините. Както много добре знаем, Борисов, нашия мъдър партиен и държавен ръководител, генерал-лейтенант доктор Бойко Методиев Борисов, иска доказателства по случая с Скрипал. Като един добър разследващ бивш, какъв беше генерален секретар, а главен секретар на МВР, той иска доказателства. Вече съм коментирал това, че нали, ако си мерят заслугите и професионалния опит, Тереза Мей е малко по-високо от него в иерархията, защото тя беше вътрешен министър на Великобритания. Тоест, да, това са лалетата, Евелина, холандски лалета. Та, Тереза Мей е малко по-високо от него в иерархията, защото е била, освен че е премиер на Великобритания, нали, което е ясно като сравнение какво би трябвало да ни каже, тя е била вътрешен министър на тази страна. Но да се върнем на доказателствата. Какви са новините от буквално от вчера вечерта, от днес? Още един руски химик, работил в секретна лаборатория, Владимир Углев се казва, проверете в интернет, дава показания, дава интервю, не показания, дава интервю за Financial Times, в което интервю той посочва ясно в прав текст, че самият той е участвал в разработването на бойните отровни вещества, на нервните, на групата нервни агенти под кодовото име Новичок. Не само това. Той казва, че убийства с Новичок вече са били извършвани. През 95-та година, коментирайки най-вероятно, посочвайки не най-вероятно, посочвайки случая с един руски бизнесмен, който беше отровен тогава през 95-та година. Да разгледаме друг един пример по отношение на позицията на Борисов, свързана с това, че
Той, така, благодарение на, според мен, пълната липса на адекватно поведение, не искам да кажа опит, но на адекватно позиция и поведение по отношение на нашите приятели от Европейския съюз и партньорите ни от НАТО, Сирия в момента. Газовата атака, по-скоро обгазяването, което отне десетки жертви. Отново прогресивната част от човечеството, тази, която безрезервно подкрепя Кремъл и политиката на вожда и учителя на руския народ Владимир Путин, иска доказателства. Да разгледаме обаче самата руска пропаганда. Тя не е еднозначна по случая. Тя е раздвоена между две позиции. Едната позиция е, че това е провокация, а другата позиция е, че това е фейк новина, фейк нюс. Кое от двете не е ясно, защото не може да бъде фейк нюс, измислено нещо, несъществуващо, и в същото време да бъде провокация. Ако е провокация, то реално се е случила някаква химическа атака. Но да се върнем отново на искането на доказателства. Руската страна иска доказателства. Официално на сесията на съвета за по сигурност на ООН руския представител, момент да прочета какво ми пише. Горди сме с уилето. Разбира се, че сме горди. Имаме лалета, точно така. Руския представител в съвета за сигурност на ООН настояваше, и не само той, и много други настояват за доказателства. Новината от днес, буквално от последните часове, вчера вечер, не, от днес е новината, е, че Световната здравна организация, вероятно и това е някакъв империалистически орган, е изразила безпокойство по отношение на това, че 500 души са проявили признаци на отравяне с бойно отровно вещество. Това, ако не е доказателство, здраве му кажи. Но, отново, да се върнем на радостната новина, Европредседателството. Благодарим на министър Лиляна Павлова за това, че за 3 месеца сайтът на Европредседателството е направил 2 милиона импресии. Не се знае дали са уникални или са вършащи се посетители, нали? Но това така не е длъжна лидията да го знае, а още по-малко е длъжна да ни го каже. Но за 3 месеца 2 милиона, както казах, са по 22 хиляди, 222, мисля, че в период някакво число се получава, посетители дневно. Уникално. Една статия в един средно дочетен сайт има много повече импресии на ден. Но така или иначе Европредседателството продължава и ние ще имаме нови и нови поводи за радости. Благодаря ви, скъпи приятели, и лека вечер!